сте обособени като двойки. Така, ела напред. Звездомира, нали? От италианския лицей. Аплодисменти да чуя за нея как се представя тя. Минете напред. Прекрасни момичета. Вие сте от Боенци, нали, състава? От Искрица. Ния и Александра от ансамбъл Искрица. Аплодисменти за тях. И следващата двойка да чуе вашите аплодисменти. Минете напред, приятели, от ансамбъл Гоце Делчев. Гери и Ники. Ето ги моите приятели от Боенци. Извинявайте, Кристина и Ирина. Аплодисменти за тях. И разбира се, не на последно място, отново от ансамбъл Гоце Делчев София, Соня и Чавдар. Общо взето равен резултат при